Четири медала завоюваха атлетите от региона в националния шампионат за ветерани за 2017 година. Надпреварата се проведе в Пловдив на едноименния стадион. Отлично в първенството се представи Юлиана Борисова, която спечели златен медал в спринта на 200 метра при жените във възрастова група 45-50 години. Треньорът в спортен клуб Олимпия Враца финишира първа с време 33 секунди и 27 стотни. Съотборничката и Катя Семкова също нямаше конкуренция, но в бягането на 800 метра при 55-60 годишните. Тя записа резултат от 3 минути и 10 секунди. На 400 метра при жените до 40 години Галина Петкова от Козлодуй е първа с 76 секунди и 44 стотни. В мятането на диск при мъжете във възрастова група 55-60 години съотборникът и Сергей Стаменов демонстрира, че помни добре заучените отдавна техники и изпрати уреда на 43 метра и 56 сантиметра. В отборната на превара при мъжете първи е отборът на Варна с 151 точки, следван от Национална спортна академия с 139 точки и Пловдив със 75 точки. При дамите победител отново е тимът на Варна с 80 точки. Втори и трети са съответно съставите на Национална спортна академия с 57 точки и Пловдив с 32 точки. На шеста позиция се нареди отборът на Козлодуй с 15 точки. В комплексното класиране лекоатлетите от Варна са първи с 231 точки. На 9-та и 10-та позиция са съответно Козлодуй и Враца съответно с 24 и 20 точки.